Вътрешният министър на Германия Хорст Зейхофер пристига на официално посещение в Австрия. Срещата с канцлера Себастиан Курц ще се проведе по обяд, като двамата след това се очаква да дадат пресконференция. Основна тема на дискусиите ще бъде миграцията в Европейския съюз и постигнатото споразумение по темата на срещата на върха в Брюксел в края на миналия месец. Горещата тема предизвика сериозно напрежение в Берлин, където управляващите консерватори от ХСС на Зейхофер и ХДС на Ангела Меркел одобриха плана за действие. Те първа обаче той трябва да бъде прият и от третия коалиционен партньор от Социал-демократическата партия. Лявоцентристите имат възражения относно създаването на така наречените транзитни центрове, където мигрантите да бъдат държани, докато не се реши статута им. Оттам те ще бъдат връщани на доброволен принцип в държавите от Европейския съюз, където първо са били регистрирани. Канцлерът на Австрия вече заяви, че ако Германия затегне контрола, Виена ще направи същото. По-конкретно, австрийското правителство излезе с позиция, че ще бъдат взети мерки по южната граница, за да се избегнат проблемите за австрийските граждани. По-късно в четвъртък лидерите на трите управляващи партии в Германия, ХДС, ХСС и Германската социал-демократическа партия, ще се съберат за нови преговори и евентуално постигане на окончателно споразумение за миграцията.